Стая 20, където е кабинетът на Бойко Борисов, отново е отворена. Там лидерът на ГЕРБ посреща гости и вари турско кафе в кафеварка. Господин Борисов, как е стаята? Пипано ли е нещо вътре? Защо Михаил Миков отиде на вариант с отключване на стаята, се питаха днес всички. Господин Миков, защо върнахте стаята на Борисов? Ами пожелая много. Някакъв подарък ли? Какво? От какво да се оплаша? Много му се искаше и реших, че щом пък толкова много иска, ясно, че парламентът приключва, нека да я ползва. Кафеварката, на която толкова много държеше Борисов, е подарък от приятеля му Вежди Рашидов. Слава Богу, освободиха от арест стаята. Абе, кафеварката беше моя и Бойко много искаше да ни се изложи пред мене, защото аз я донесах. Слава Богу, че кафеварката е цяла и от кафето ни са пили много. Най-важното, че тук беше едно доказателство не само за инфантилност на поведение управленческо, но тук се доказа, че простотията не е порок, но понекога е сериозна свинщина. Тъй, че това се случи. Се оправят, се оправят. Аз смятам, че те се оправят лека по лека. Защото падението е по-лошо от унижението. Преди седмица кафеварката беше повод за скандали, дори в пленарна зала, и отново противопостави опозиция и управляващи за пореден път.